Мопа да спи. Тихо сега, тихо ще говорим с Цвета. А тя в принцип не спи, тя в принцип се води путна. Тя е путна. Чакай да видим дали заспава. Тихо, тихо. Тихо. Стига се секна на врата ми, бе. Вземи седни тук на един стол и слушай. Тихо, че и камерата е включена вече. Чакай сега да предразположим обстановката. Сега ще не разположа. Чай да я пита, ще говори ли? Асистент, дай буздогана. Асистент, буздогана, моля. Че после дърпам за косата и водим от пещерата. Яма! Ти добре ли сега? Ти трябваше да го взимаш. Не е сигурно. Не е сигурно. Ей го и стана сериозен. Виж как го оплаших. Айде, фотографе. Ма то снима вече. Снимай. Ма то прави видео. Видя ли как го камених? Шука. Майко, вие сте ненормални. Откъде се събрахте? Окапали са. Остро. Дай още. Тихо. Почва се. Какво се хилиш, бе? Ма не съм асо. Баби тървото. Си правиш бе или чакаш някой да Баби тървото. Махнете сега. Данчо от торпедата почива. Паркира. Дай му стола да седни тук, че... Кой е този, бе? А ти си онзи. Иначе по-добре се чувате. Не знам от същото ли. Моля ти се, мой квалитет, мой лаптоп е квалитет. Ага. Да. Само не ми вярвай. Чува се. Не ни вярвай. Сега кажи сега, какво правиш днес, освен че са пути? Правих. Рових в интернета да разбера, освен че са путя, що трепера цялата и най-сетне се усаферих. Що трепериш? Защото левкоцитите са много ниски в момента. А. Не, кръвно бе викам, от какво ми лошо и залитам. И както да е. Я продължи. Аз не пия, на мен ми е лошо. Изобщо... Ние сме се оляли. Не сме се напили. Вие сте се оляли, какво не си признаеш? Какво правите? Познай. Ей, ти правим цял ден. Секни се на вратата. Абе, седни, бе! Направо във врата ми. Десетката трябва да изгледа. Картина имаш ли, бе? Не, картина има, няма, говор има. Добре, стига, поне се чува. Черно-бял съм. Отново. На теб май няма къде да се изкуши. Отново е черно-бяло. Добре ти ви се, казвайте. Тя моята е загубена. Чакам се оправя, да малко да се раздвижа, защото ще откъсна да нагасвам. Обаче не знам дали ще се оправя. Танчо, снимаш ли, бе, брат? Бе, къде да снимам по-напред, бе? Снимай, бе, брат. Бати фотограф. Бати тук лудница. Снима тук. Всичките ли сте още? Лаптоп. Да, бе. Ужас. Танчо, снимай насам, бе, брат. Къде да снимам? Майко. Вижте. Не знам дали всички ли ме чуват. Да, чуваме се перфектно.
Двама мъже и половината чу. Чуваме се. Двама мъже и половина. Да, четвъртия е на гайда. На гайда. Да не е тръгнал да пее песничката на Кукубент. Четвъртия на инструмент гайда. Шкотиш Пайпър. Ракия от България. Данчо, само ти ли изоставаш? От кое ма? 190. От той. От дискотеката. Един трябва трябва да има тука. Не, човекът той е от чернобелите филми. На времето, като правихме купоне, точно тъй, нали? Все един оставаше да има контрол ситуацията. Ами да. Баси контрол. Аз за какво съм тука? Баси контрол е това. Чак се размислям да отида в Макдоналдс. Това е изпращал. Той е пращял. Яко. Сега ще се рестартирам. Снимам всичко, снимам его. И те Сега ще се снимам. рестартирам, то обаче не става. Какво си бъркаш газа? Клекни малко, че не те фаща кадър. Иначе, Кило не каза риба, хвана ли изобщо, бе? Фанахам, че ти ка мислиш? Аз да не фана риба. Риловеца, Какво хвана? Какво хвана? Една белевица. Какво? предимно декоративни рибки. Една папурка. Папурка. Голяма Скалари, чурка вана, разни скалари, това... Тихо бе, не мога да се включа в... Не мога да се включа в разговора от те. Айде, давай. Направо. Чакай сега, Айде, кажи давай. сега нещо. Направо. Не знам какво да ти кажа, бе, Данчо. Какво правите? Смеем се. Как е там? Добре ли си прекарвате? Къпите ли са? Гледай на душа, ето беше. Къпим котето. Клачето ли къпите? Слогайни как се ред, виж брати, кобра. Слогайни как се ред. Ей, сега ще кажа, ще изпищат на пързарака. Ой, Данчо, нарежи на колега. Ама, често казано си, за съжаление. Няма почивка. Ще дойдеш ли на моята? Айде, майде. Ти ще пиеш ли? I'm sorry to you. Бе, ти се путиш, бе. Гледай, путиш се, ама здравата. Оне... Майко Гека се е изпутил. Аз те ти кам. Е, То лъщи, бе. чакай, Лъжи се, само като че, журци, само не че лъжи се. не знам как ще стане, като съм королясал нещо. Коронясал си. Ама се почил, значи съм се опутил кур. Ама се рутил си курале. Опутен кур. Опутен кур. Тъй сега, разказай по-нататък. Нищо, това с 300 звона днеска четах глупости и накрая се усъферих, че освен с нормалната храна, съм надръндих с орех и кстафини, че малко се усъферих. Надръндя са с орех и за усаферих. Какво би? Усаферих се, това е по нашия край, така Я говорим го се. преведите. Дошла на себе си, Димек. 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 Както и Ти да е. знаеш ли Ай, го? Димек. Абе, както и да е. Ой, как те не лачек. Както и да е. Прасков, ти си на линия, защо? А? Що си на линия? Е така, гост съм. Той е по фамилията му Парасков. Аз съм гост. Кое? Кой? Ей, тук е Пръст. този деца хили. Цвете, кажи нещо весело, Приятно ми бе. е. На море Ей, сме. Цвето, ако знаеш вчера какво шоу направи тук, не мога да си представиш, трябва да ти пусна някой ден клипа да го гледаш, а как ще стане, не знам. Но Кой го днеска- направи? Но днес Брат ти ли? снимаме втора серия, Брат ти ли? Разговора с Цвета. Синеморец 2. Не. Папка Синеморец 2. Вау. Разговор с Цвета Вау. в То стана като 10 21 15 Deutsche Zeit. Deutsche Zeit. Deutsche Welle. Deutsche Zeit, защото компютър